Намираме се в кулминацията на подготовката за празника на буквите и цветята в Пловдив, Фуропополис 2025. Едно събитие, в което бяхме поканени от община Пловдив да вземем участие като част от творческия колектив на проекта. Фуропополис – първия фестивал в Пловдив на цветята, свързан с буквите. Тематично Пловдив е град, в който имаме много дадености. Надяваме се през годините да можем да засегнем всяка една от тях. Било то история, архитектура, археология, тепета, река, хората, мултитолерантен град. Идеята за фестивала дойде след наши наблюдения в другите страни и можем с радост да кажем, че е иновативна идея не само за Пловдив, но и за цялата страна. Една щура идея, която приехме с голям ентусиазъм, което се превърна в последствие в една мечта, с която запалихме и заразихме абсолютно всички хора, от млади до възрастни. Всички я приеха изключително радушно и я превърнаха в своя кауза и цел, за което сме много благодарни. България е една от малкото държави, които празнуват своята азбука и това е празник за цялата нация. Пловдив ще покаже един своеобразен, уникален пример за това как кирилицата може да бъде отпразнувана по един иновативен начин с много специална инсталация в центъра на града, в специалната Цар Симеонова градина. Ще създадем заедно с студенти от академията и ученици от художествените гимназии и сценични кадри в Пловдив 30 пана с отделните букви на кирилицата. По покана на община Пловдив, ние сме от училище професионална гимназия по архитектура, строителство и геодезия. Тук са ученици от специалност парково строителство и озеленяване. Помагаме на тази инициатива, защото тя дава възможност на децата да бъдат близо до природата, което в ежедневието им напоследък не е чак толкова често, и да работят в колектив, да бъдат заедно. От една малка идея се разви тази енергия, която виждате, че целият град, гости на града, медии, граждани, деца се включиха. И още веднъж искам да благодаря на всички, на кмета на града, че откликна на тази, така нескромно да звучи, моя идея, на екипа, който разви тази идея и направи един уникален фестивал, бих казал, за света. Защото кирилицата не само в Пловдив, не само в България, а никъде няма така направена от цветя и създадена тази, както вчера каза и негово високо преосвещенство Пловдивския митрополит Николай, божествена красота. Прекрасна инициатива на община Пловдив. Цветната хубава българска азбука зарадва нас, пловдивчани.
самите думи, азбуката разцъфтява в съчетание с усилията на ученици, помогнати от бизнеса, с участието на община Пловдив. Изключително голяма благодарност към всички, които взеха участие в първата цветна градина, първият цветен килим, който създаваме в нашия град, който се надявам да стане традиция и да продължим напред с показването на цветовете на Пловдив. Азбуката, това е нашето настояще, нашето наследство, нашето бъдеще. Добър час на фестивал!